Здравейте, аз съм Вико и тук с монстъра ще цъкаме Bed Wars. Давайте да ги починиме. Той е абсолютно също като... Гор, само че по-яко. Тук има и емералди. И трябва бързо да си взема меч, за да спукам зелените отбои. До... В този епизод... Дай ми злато за меч, да мога да ги спуквам отбои. Нямам злато, да дам, че моето железо. Добре, явно ще си взимам... Аз приярам мече му. Дай! Тъй. Добре, давай да ги спукаме отбой. Аз нямам нищо, то... Сиям. И аз сиям пък. Аз отивам бате. Бързо си взимай и за... Имаш ли 20 айрон? Не. Добре, ела тука. Колко имаш? 8. Ето и 9. Бе, просто си имай айрона, за да можем да ги подпукаме и да... Ти никакъв айрон не ми даде. И само едно айрон, защото толкова имам. Знам. Ето вече имам 20, така. Взимай си каменен меч, идвай тук ги подпуквам от бой. Да им спукаме каските. 1 second. Окей. Само ти ще ги занимаваш по някакъв начин, аз ще щупая това. Опа! Първият двубой. Имаше блокове. Да бе, имам блокове, аре бързо идваш. Идвам. Аре, че първата битка започна. Някой ще биш, бе, а? Какъв е този? С тази кирка ме спука от бой така. Така, бутай го. Давай, бързо. Опа, чакай. Давай, газ. Давай. Те има ти дърво. Къде изчезна това, бе? Добре, бате, това не е нормално така. Чупи. Айде! Чупено ли име? Да, щупено. Final kill. Замина. Добре, готови сме. Бахте, какви са тия, бате си? Два диаманта. Имаше 2 диамантчета тук. И 8 злато. Добре, взимай аз... Добре, събери още 2 от това, ще да пуснем Iron Forge. Защото... Нали знаеш? Нищо. Да. Аре, имаме Iron Forge. Аз ще се апгрейдна. Не знам защо FPS лагва. Да, на мен нещо първоначално ми лагваше. Мене не е първоначално. Още 6. Добре, събирай там за Gold Forge. Да бе, окей. Gold. Имаше 1 диамант. Не, отивам да те схема. Добре, само 1 диамант ми трябва да го... Аз забрия се направим, не отпочиваш да не ми звънат случайно. Голяма работа. Направи се. Няма да спирам клипа за това. То ти на F11 цъкаш. Не, на Enter си го пускам и спирам. Аре, давай го Golden Forge. Сега ще взема вълна. Добре. Трябва да се пазиме от лошите хора. Да бе. Сега само обсидиан трябва да купим. Не, трябва да купим Emerald Forge, който е 6 диаманта, за да ни дава емералди тука. За да можем да вземем емералди, с които да вземем обсидиан и всички яки работи. Искаш да ходим към центъра? Чакай си взема перманент Iron Armor. Аз към центъра мислим да не ходя, по-добре да си... Нашата стратегия си най-върши работа според мен. Коя стратегия? Да пуснем Emerald Forge и там да ни даде емералди. Да, добре. Аз така ще го закрия тук да ни идват. Добре. Ти ако искаш наблюдавай, аз тук ще оставим едно диамантче в съндъка. И не знам какво да правим, освен да събирам ресурси. Хора, виждате ли това тук? Ще събереме с 150 айрон. Това е наистина ли? 150 айрон, знаеш какво ти дава, човек? С 150 айрон си взимаш айрон голем. Той е ли? Да, който ти пази. Но обаче тъпото е, че мога да спамваш само по 3. И като убият единия, ето като открадеме малко от съседите. За бившите съседи, които си заминаха, защото са нубове. Ние тук с Виктор ги подчиняваме. Защото сме Нали?
защото сме много добри. О, да. И където е Айрон Голем. Ще видиш. Ето го. Аз нямам Виж. достатъчно. Штойн. Големон Фостер Геймър. Аз имам 23 год, след 30 секунди диамантния генератор ще се апгрейдне. Ще правим по-бързо диаманти. Колко диамантчета имаш? 2. Добре, е тук в стъпка има още 2. Стават ни да събереме още 2. Аз ще ги оставя в честа. И тук ще има емероди и направо ще сме най-великите хора. И директно се правиме нацепени, слагаме яко обсидиан на леглото и ги правиме на решето. Нали така, Викторе? Не. Ох, тази дървена кирка ще си я фърля, защото не ми свърши никаква работа особено. Аре, 2, 1, бинг, 2 диаманта. Абе, колко такова ти... О, боже, верно. Дай ми диамант. Те са в чест. Emerald Forge! О, емероди. Ето, виждате тук, когато си купите Emerald Forge и почва ви дава емероди. Оху. Това е Трябва да първият се пазим. мотив. Защо? Ами, да не наръшнат. И също така хора, това е първият ми клип, така че... Не знам. Така че пълва са не го хейтите. Ако ми се стори, ако клипа се стане много дълъг, ще може да го разделя на 2 части. Или не знам. Ако не, кой знае колко е дълъг, ако е горе до половин час, ще си го оставим цел. Ако е... Аз съм. Добре, давай да се апгрейдваме тук още. Да, направо към центъра да ходим. Ама няма смисъл да ходиш до центъра. Защото просто няма смисъл, защото там взимаш само такова. Аз купувам обсидиан. Взима обсидианатка. Ме ми трябва 2 емералда. Трябва да си купим ширс, трябва да си купим буквално всички инструменти. Да. Защото с ширсите можем да чупим така по-бързо. Аз имам вече перманент Diamond Armor. Unbreakable, което означава, че и да умра. Аз пак ще съм си с това. Абе, аз се пазя, че нищо не мога да сложа обсидиана. Абе, тук тия 35 год за какво ги изкачи Марс за года напали? Човек не мога да сложа обсидиана. Да, аз да го сложа. Ето. Дето пише Define your... защото нещо не успя да го сложа. Играта те троли. Да. Добре, аз тук почвам да се апгрейдвам яко. Имаш емералди. Купи обсидиан. О, не ни е ръжката. 4 диаманчета, да вземе ли шарпнеса и... Да взема ли шарпнеса това или да взема протекшн единица? Взимай. Какво да взема? Кажи ми какво да взема, ще имам 4 диаманта. Шарп. Добре, шарпнес на мечовете. Тъпото е, че може да взимаш само шарпнес единица, не може шарпнес двойка и тройка и така. Да. Добре, да вземе protection на броните. Ти няма да излезе да се направиш диамант. Ето. Нямам неща. Нямаш неща. Колко лошо е това нещо, да нямаш неща. Аз ще купа... чакай, дай ми айрана. Ето ти го всички. Охо, добре. Това ако ми стигне за 2... Ето трябва. Перфектно. Аре, още 2. Ето. Тук са застанали като войници. Добре, и се трап. Бреднах за хела. Да, видях. Да, на мен също ми изписва. Аз тук ще взема още малко диаманчета. 2 диаманчета. Какво мога да взема? С 2 диаманчета мога да взема хейст. Също чакай, какво ни трябва на нас? Holtan Forge. И аз събирам за Holtan Forge да дава още по-бързо. Тука. Ти колко Айрон Голем си купил? Това е макса, по 3 може. И с IP-то ще го има в линка. Да, в description, Писанието ще има IP.
Тъй, че... да играете. О, 26 емералда. Аз имам 13. Найс. Добре. Available. Я да видим какво може да си купим. Аз имам... Какви диаманти имаш? Нямам диаманти. Ник? Да, никъде нямам. Това е много лошо, бе. Ти искаш да си купиш такова. Я ева тук събери 3 диаманчета. Чай да оставя обсидиана. Защо това... ето Regeneration. Майко... Та кирка, аз трябва да си купя нова кирка. Кирчок, 12 голд. Аз имам 11 между другото. Добре. Значи купуваме Shears. Дай ми едно голд. Той тук има. Така купуваме... Опа! Гадо и доктор. Бой! Издасилвай го. Готово. Още един ли бе? Да. Готово, спасихте. Ти откъде дойдоха, само ми е чудно. Търси пътища. Може и с Ендър перли, не знам. Аз ще купя още обсидиан. С Ендър перли са. Аз довече имам златния... трябва ли ти златна ябълка? Не. Леле, канираш наха така. Ти купувай обсидиан. Даже сега ще ти дам 26 емералда. Аз съм купил. Я пак да сложиш обсидиана тук. Що? Защото аз не мога. Чакай да направя Hold on Forge. Даже ми остана 2 диаманчета, ще си купа... Искаме хейста. Имам 40 емералчета. Найс. Аз имам едно. Ето ти 40 емералда. Дай да купя обсидиан. Използвай ги разумно. Това са трапа работи ли? Кое? It's a trap. Това къде ги Не знам. На мен нищо не мисля. Нормално, защото това е твоята база, иначе ако е друга база ще ти даде blindness. Ела тук да сложиш обсидиан, че на мен нещо не ми дава. Къде съм обсидиан? Чакай... Айде, забрави, аз вече не е толкова важно. Ние тук сме добре такова ни. Ти тук трябва да от време на време да наблюдаваме да няма такова. Защото това е капан, мислим, че работи само един път, което е тъпо. Аз ще си купа Jump Potion. Вземи си един Jump Potion, всъщност не, вземи си повече. Мен Jump Potion не ми трябва. Speed Potion може да ми купиш, ако може. Ето ти емералди да си купиш. Ти си колко време? Чай да взема един диамант. За какво? Да купя пак за трапа. То пак ли трябва да се купува, Той е ран голем, как се въртиш като пумпа. Да, явно трябва да се взима пак. Дай диаманта. Секунда. Колко диаманта искаш? Да, колко имаш? 4. Да купя ли за армора? Дай Protection 2, Protection 2. Точно аз за това ги исках. Добре. По принцип, големите като видят тия другите плеери би трябвало да почнат да ги бият. Естествено, ако не са дебели. Ето ти емералди да си купиш такова. Да си накупуваш още... Сещаш се неща. Да си купиш Speed Potion. Даже аз ще ще купа. Тук са барикадирани като луди. Верно, аз ти кам да ги ръшкаме. Чакай, аз мисля да ги заобиколим. Чакай да си апгрейдна малко нещата. Чакай, 2, 3... Аз колко? 2, 4... Добре, ето ти 3 potion на speed и един за jump. Добре. Аз ще отида да събера още диаманти да си вземем Protection 3.
Добре. Той колко искаш? 6 или колко? Майче 6. Или Чакай 8. Сега ще проверя. Не, май 8 е за Protection 4, ако изобщо има. 8 е за Protection 3. А 12 е за Protection 4, да. Аз направо ти викам Protection 4 да ги ръчкаме. Да. Останахме само... О, ма дай тия блуд да ги тепаме, яквата. Аз ти викам тия сините да ги степаме, едно хубаво да ги починиме. Те един Секунда да път ще вече, купя перли. защото вече един път ни ръчнаха те, сега е наш ред да ги ръщем, нали така? Костана, бе. Ооо. Давай газ! Портвай си Сендър Перла. Купи ли Protection тройка? Не съм. Ще купуваш ли? Имаш и диаманти. Не. Еми, ще изчакаш да събера още един диамант. 15 секунди. Добре, става малко опасно. Добре, аз тук го нацепих малко един, го ударих малко. Харе, дай Protection тройка да се телепортирам. Чай да го купя. Тъй. Че остава всичко в чест. Дай, аз съм на мид. И карам... Чакай, аз ще купя кентита, за да е по-яко. Аре, аз съм при тех! Ама какво правиш при тях? Но какво става, бе, бабце, бе? Те ме подпукаха от бой! Ама ти какво правиш при тях? Защо както ги знаеш, ръшкаш? Човек, знаеш ли какво става? С два удара му биха. Ама ти защо ги ръшкаш сам? О, мале. Ти даже го написа на тим, ама както и да е. Как се пише на нейната тим? Така както го написа с удивителния, само че без разстояние. Не, пак е. Нищо, хора, сега ще се направи. Сега набързо ще се... Да, бе. Сега набързо ще се оборудвам пак. Ще стане бързо, защото... Его оня. Там седи. Стреляй. Майма пречаква с лъка. Стреляй го. Чай, сега ще си купя лък. Диамантите са тиер 3. Имаш ли злато в тебе? В мене нямам. Тия ще ръскат, казвам ти го. Айде да ги ръшкаме и ние. Искаш ли? Чакай аз да си взема инструменти. И да си вземем ли инструменти или да си вземем само ябълки? Ябълки, инструменти, взимай всичко. Ти имаш инструменти, така че аз по-добре да не взимам инструменти. Ще си купа ендър перли. Ще си купа блокове. Оли, тия двамата са там. Давай. Аре, давай да им влизаме тежко. Да им влизам ли тежко? Дай двамата. Аз нямам зад ябълки. Ела ти дам. О, един го учих. Опа! Учих ти, Айран Кола му е падна в... Той. Айде да ги ръшкаме ли с ендър перлите? Ще ги ръшкаме ли? Чакай, аз тук ги стрелям. Аз ги ръшкам. Преби го! Къв е то, бе? Хакер. Добре, давай да отиваме, давай да ги унищожаваме. Давай, къде са тия, къде са ти? Тук са. Директно с ендър перла. Да. Ага. Много яки хакове. Аре, чупи! Абе, на едно сърце сам аз бягам. Давай, чупи, те са без нищо! Давай, труша. Да, хора, виждате ли? Аз не мога да ти отдам. Хелп. Маришето я ще умра. Ма труша? Да, вече аз съм на 4,5. Да, бате, виждате ли хора как ме ударят от 8? Аре, готово. Заминават се.
Готово, готово, готово. Приятели хора, починаме. Много сме добри. Аре, пак Skywars, само че... И това беше за този клип. Хора, аз бях мъстър. Не. Беше Аз Виктори. няма да го спирам. Аз го спирам. Ами още един Skywars. Чакай малко. Ти всяко ми кажеш, че до сега не съм записвал майка ти шева. Drop FPS. Аре да отидем на Skywars. Искаш? Insane Skywars. А той 17 минути клипа. Между другото. Добре, айде ела на Insane Skywars. Чакай. Тук има някои неща, които трябва да изтрия. Айде, после ще ги триш. На Skywars ли? Да. Малко е там да подсъкаме. Компас, аз трябва да пиша Мобиса. Не пише, аз съм такова вече. Аз съм Insane Skywars. Да правим ли още им епизод? Аз няма да снимам на Skywars. Аре, create Добре, на аре. папче. Аре, публично е. Join. Join. Давай, скривай го. Така. Ще справя клипа, като се съберем малко повече хора. И да. Така, хора, почваме. Почти не влезнаха хора. Щото бъздам си, знам, че ще ги оттепаме. Нали така, Викторе? Да, ти. Абе, тук няма ли Дориан чест или... Има, аз го вземам. Ух. Аре, дай мете се от тук направо, отиваме на мид. Ами аз само въдичка имам. Ето ти броня, къде си? След те виждам. Мен меч ми трябва. Ето ме. Аз нямам пътички. Опа! Така, о, супер. И дами и господа, тук става якото меле. Ега ти бъзато, как бега, и аз бъда. О, честлейт. Умря ли? Да, бе. Гледай ще бе, спектай ме. Сори, аз вече левнах. Бре, защо левстваш така? Аз съм свикнал. Преди като съм играл, просто не обичам да спектейтвам. Просто ми е навик някакъв. Аре... Идвай в мап 2. Ма аз ще се бия. Аз в момента печеля играта. Ето аз печелих. Добре, бързо идвай в мап 2. А ти соло ли играеш? Не, бързо... Оф. Аре соло. Докато дойдеш... Не. Мап 6 да ги къртиме. На мап 6 ще ги къртиме. И сега като... Ако умреш, не левкаш. Ясно? Да. Кажи да, сър. Господин Monster Gamer, сър. Кажи го. Не. Казай го. Не. Ще заколя. Няма да успееш. Не. Питам се, ще... Ръжка ми ли лавите, окей? Окей. О, кирка, тук имаме. Бронивата. Добре, аз имам бронията с Кога успя да ги вземеш тия неща? Ама... Къде си? О, ти вече си... Човече, тук има някакъв... Замина. Аз ги убих тук тия двамата пърпъл. Имаме хубава въдичка, имаме ендър перла, имаме блейз, имаме храна.
Опа, тук брадичката ще се наглася, че тя е по-силна. Брадичката ли е по-силна? А, не, те са еднакви. Нищо, бий с брадичката, тя май по-бързо биеш с нея. На 1,10 по-бързо са ви, иначе... В момента са идвам. Ага. Но як хак. Давай, това ако изобщо... Ако ми кажеш, че това изобщо не е хак, но аз направо... Гледаш ли ме? Чай. Не, къде си? Ало. Къде си? Видяхте. За тебе. Той е хакер, дам се хакер. Аз ти казвам, ако мога да го репортна... Да, то няма ти репорти. Чакай да бягам, защото аз ще умра. На къде бягаш ти? Гледаш ли ме? Давай, гледам та, давай. Че имам толкова боготи у мене. Идват. Ето този Деймс, гледай човек. Антик много бак е. Гледай. Аз го убих. Браво. Аз ти казвам, аз съм много добър на Skywars-а. Особено на този човек. Играл съм за един месец съм станал толкова добър. Тим е мап 4. Добре. То ми е също, то ми е много любим също. Ети аз създадат блокчетата го такова. До нас, виеш ли? Зад нас, ето там. Добре. Ги ръшкаме, веднага. Само ми... Добре, аз значи какво ще направя? Директ отварям съндъка, ако има блокчета, добре има... Има и меч. Добре, аз директ ги атакувам. Чакай, не да бързаш. Майка ти тъпа! Гати! Флай! Къде си? Има флай, човек. Ти да не умре. Да, един ме бутнава, бе. Гати флай имат. Така, тепе го, дай му! От тепе го, браво! Мен малко ме лагава, човек. Добре, използвай въдицата, като ги удариш и има кнокбак и мога да ги блъскаш. Тук островчетата са малки. What the fuck, гледай ги тука! Тука се карат кой да билдва. Добре, сега ще видим тебе. Имаш ли някакъв честплейт? Не. Идват към тебе, бегай! Давай, бой! Ага. Да. Нищо, един го потна. Добре, кои те от тука? Аре. Тука стана фейл човек. Какъв той дет спами, бе? Чай да го... Ко стана? Кога почнахме? Влезнахме и тук, тъмън влизаме. Ела тук ти дам... Благодаря. Чакай, каската имам. Ето ти такова. Давай бързо. Какво ми даде? Просто на ковалня тука, бе. Тя така си беше, бе. Не, беше така. Тука няма на ковалня. Ръшкаме ги тия. Той TNT може да се използва? Не. Така. Да, ти сама всички неща, човек. Има ли 2 даймонда? Да. Ето в честа ти оставих един. Ети ябълки. Супер, супер. Добре, тука... На къде ще ходим? Аре, камоня. Чакай, сноубаловете си взема. Добре. Това не е ли пак същия хакера? Браво, взема пак. Добре, само напред, само натам. Давай, само натам. Не ходи така. Някакви яки неща ти дропна. Да, знам. Ето. В смисъл имаше само диамантени и така. Добре, аз... Аре към центъра. Ела тука. И гледай да спестяваш блокчета, в смисъл не ги прави чак до това. Давай. Давай. Никой не е такова, давай. Тя са големи ботове.
Аз директно ги откривам тия. Аз изобщо никой не успях, защото ти ми пречиш. Аз ги убих още. Искаш ли брадичка? Не ми трябва. Стрели. Да ходим към другото остров. Аз ще се кача догоре за честа да... Ох, не... О, откъде? Какъв то скелет е? Мама, ти дева скелет. О, тук някакъв идва при мене. Идвам. Хелп! Ага! Той е килаура, Сега ще го отипам. Снимаш ли? Да, снимам. Хило, бебе. Пълна килаура е, само той ще ти кажа. Хвах ти килаурата, човек, верно. Имаш право тук. Добре, от тук куитваме. Ама, няма ли ти стане много дълъг епизода? Не. Айде, този път пак ще стане дълъг, защото все пак аз не съм качвал на Skywars от 100 години. О, ти баши се с този мап. Чакай, не минай през средата да чупа букчето. А така, чупи. Защо? Стиге! Ама аз продължавам да си го чупа. Той ще се щупи след 100 години. Так. Какво? Оха, тук какви яки неща има. Ама я остави ми нещо, шефе. Има бутушки, ето. Дай, що ще... Опа, ох! Пребих се. Лагна. О. Имаш ли стрели? Дай ми стрели. Нямам стрели. Спич имаш стрели. Нямам. Дай потушки тогава. Долу има бутушки. Къде долу? Не, моите са по-хубави. Добре, дай билдвей към... билдвей. Аз ще ти казвам дали има някакво. Давай, бързо. Спирай тук, спирай да билдваш. Как ме предсака, човек? Кой? Ти! Аз какво съм те предсакал? Еми... Добре, аз ще те гледам. Оле, аз не трябваше да ги ръж. Хакове, нали? Ливай оттам. И ще Ко стана, бе? ще играем пак любимия ми мап. Това хора е любимия ми мап. Касъл. Също, това е касъл. Замък. Обичам. Аз не знам защо, но това мап го обичам. Аз я долния съндък. Някакви работи има като цяло. Тук ще оставя една ендърперичка да си имаш. Дай ми я. Добре. Дай, ръжкаме ли ги? Да. Какъв това е? Да, сега ти хака. Ага. Човек, затова не обичам да играя Skywars, защото е бъкано с хакери. Аз това да ти е за епизода. Ами да, честно да ти кажа. Ето е и причината, хора, да видите защо не обичам Skywars. Защото... Значи, то по принцип аз не обичам Skywars, някой да ползва хак в Skywars, обаче... Даже имало е случай да убивам хакера. Да, ясно, ама... Ела тук да се съберем, да кажем хай дамата. Чао. Ела тук. Ела по тук, че тук е много шумно. И чао! И това беше от нас. Довиждане.